щатите спират финансирането си за Радио Свободна Европа и за Свободна Европа тотално. Как го виждаш това? Като усеща се от видеото от бабата. Кой ще ви дава пари? Буквално видеото с соцлялката, която крещи, кой ще ни даде пари, мисля на площада там при НДК. До така степен се оказа пророческо за наследниците на социалистите, именно на българските либерали и прогресисти. Те доста често се оказват генетични наследници, синове и дъщери на тъмночервената номенклатура. Сега са в същите позиции, разбира се. Това е въпросът, между другото. Ти ми казваш как го виждаш, аз ти отговарям, аз искам да го видя. Докато тези медии продължават да работят, очевидно, че получават от някъде пари. Сега, би било странно, ако това наистина е единствения източник на финансиране, може би основния. Сега, според мен, това, което тече е едно наистина преразпределение и преструктуриране, доколкото е възможно на финансовите потоци за тези медии, за тези пропагандни канали. Нали? Това е един вид пропаганда, която трябва да продължи. Те нямат никакви търговски основания. Ако излязат на свободния пазар, фалират веднага всичките тия медии. И първо ще мине ли самата забрана, да няма някакво съдийско блокиране със съдебно решение, да не би нещо Конгреса да поеме инициативата, да не измислят някаква схема, Сорос или Бил Гейтс, но то се оказа, че те не обичат толкова да дават всъщност лични пари, особено Сорос, те по-скоро искат да бъдат диспетчери да преразпределят. Но в момента се търси спонсор, да го кажем на такъв англоязичен жаргон. Медиите като Свободна Европа, като тук и Свободна Европа са в кавички, и други такива си търсят Sugar Daddy. И би било забавно да обявят даже конкурс. Може би ако трябва да си направят и в ония сайт и да показват ни по-други снимки. Защото до голяма степен те действително са политически компаньонки. Тоест те изпълняват желанията на политическите си спонсори. Те прокарваха политическа пропаганда. Нищо друго. Нищо друго не беше това. Това не бяха информационни пространства. И това е сега един от въпросите, разбира се. Ще има ли истинско отражение, под отражение имам предвид затворени редакции, след решението на Тръмп. И съвсем скоро трябва да разберем. Трескаво търсене на спонсори тече в момента. Така, дубайските метреси не си търсят спонсори на плажовете на Обединените арабски емирства, както евроатлантическите журналисти в момента си търсят спонсори. Нека да го кажем така. Финансови благодетели.